Нека другите да минат от някъде друга да не Добре. Смъмреме тая немощ в мускулите в името на Исус. Вълън! Абе, не можем да дойдем. Бихме притеснение на страхи. Що се случва? Разлежи мускулите. Разлежи се малко. Как са мускулите съкръщени? Съкръщават ли се? Има ли промяна? Да, просто лекарство.